Тук няма никой. О, пак има такова. Това е приятно такова. Влади игра на Beat Saber. Не. Пръв Чакай, не. Влади снимаме как игра на Beat Saber. Дей ще удариш тавана. Няма. Добре, разбрахме. Вие си знаете какво се случи. Приятели, мили мои. Опа, към другата сграда. Хайде. Към другата сграда. Ма там какво ще там? Ние там бяхме вече. Да видим сам прохода. Не мисля, че това е към другата сграда всъщност. Точно на там. Там трябва да е някъде. Това са мотори отвън. Мотори. Това е скърчен на мотор. Аз не приград. Я Влади, ала имаше едно тук. Тя мазнини от ръцете. Кое? Ай, към става. Един коз от мене, моля. Не. Ама ние нямаме повече да правим. Държаш запалка и бомба в една търка. Да, точно така. Да се приготвиш директно на моя храна да храниш. Не ставаш като мяташ. Ама ще казваш така, но ще кричиш нещо. Защото... Не, Това са двете. Готов съм. не защо двете. Защото взето знаеш колко лето са. Ще влезна ли в другата сграда? В другата сграда ще влезна. Но това нещо, това е от тази лява страна, която ние не минахме през нея. Лисане на бейки гарал. Че да, аз да съм посред. Че да дам оригинални гази. Това е яко. Да, Пази тук. има ли смисъл? Може да ми там баща. Ако има някой тук, може да ми там баща. Работи не ми вдъхва доверие. Пропаднали работи. Тя работи са пропаднали. Там няма нищо. Ти са в земята буквално. Хоть не знаю, защото някой може да се играе на къщичка.
Да, наистина. Има това вътре пиратка. То някой да не си играе на къщичка. Защото бой. Стига. Коя беше с като такива. Тихо е. Путчикувай, направо ще го препием, бе. Няма какво се... Излизай! Излизай от тук! Иди къде, бе? Тук няма нищо, бе. Марто, дали това не е чушкопека, където капачката му беше още на първия етаж? Яба, това е чушкопека от първия етаж. Яба. Имаше на капачката, където му е още отвънка. Тюнер. Това е било част от печка. Ой, се клати. Някой си играл на къщичка. Вижте колко каси Шишета. и бири. Някой си играл. Точно е тук. Под нас. Давай, бе. Давай, бе. Къде си ходиш? Само се покажи. Цяло нещо. Стълбищата. А, това са другите стълбища. Тук има газолин, брат. Веси. Я да видим календар. Газолина, брат. О, е, вижте. Елка. Яба елка. И Велинград. Това Велинград ще е ново. Това е смъртно опасно, брат. А какво е? Няма си никакво А право. ще може да е медведа, който Карлос не справиш. Мен, бе. Не беше верно, че Карлос е влезнал тук сам. Карлос е без някакъв приятел. Карлос е бил тук. Да. Че тук има някакъв нещо. Яш, за качалки. О, Я, какво има в това шкафче? я чакай малко. Ето така да направим. Не, тъпанар! Споко. Ти му умен ли си да Бомби. затваряш? Тук пише бомби. Значи хора, камерамена не първо свали Денис. Добре. Е, брат, хубаво да затвориш, защото все пак някой. Да, че ще го сгадя. Не действа. Иди бар с болия ръце. Чай. Чай, аз ще го разгадя, вижте с кърпичката. Снимай, по-хубав шот. Тук са вписвали. Чай. О, Това ще го паузирате. Открив календар. чай. Това са нещо оценки в математика. Там е бил дневника. Някаква изоставена рулетка. Рулетка. Я. Не, тя е празна. Чашка. Чашка. Ой, е сълка. О, И е здрава, може да. Ой, Защо ти аз вече остана? в това шкафче. Тама нищо. Виж ли? някакви лесчета. Ето да видим. Айде да. Светни. Има, какви са тя бутилки? Това са кръстословици, ба. Това е празно. Било е... 5 литъра... нещо. Ама е отдолу на него тарава. Да, Мова. по-хубаво стои. Я го снимай да го видят хората. Да, ще ги видим какво са в интернет. То. Има и тук нова 1000 ръце.
Това е само 500. Доскоро някой е играл на къщичка. Еко да е пича столби тук. Ма чакай нагоре, няма да видим. Има два чифта стълби. Това вече първо ще това е крал голкото стълбище. Я вижте, тук има нещо. Ама, бъде готов и ти да удреш, нали си в главата. Гледай в заде. Ти трелимаш. Това са по-скоро тропотене. Що да е? Ходи по-напред, аз не мога да се лаква. Новото е, че сме в столби. Да. Отгоре, ако някой ни дойде, ние сме да вземе и ще бягаме. Ако отдолу някой дойде, ние имаме хайграунд. Но всички ще видим, брат. Або от тази врата. Не чай, че отгоре някой не види. Дай да проверим първо отгоре, после ще. Празно е. Казах ви нещо, че това. Хайде, аз пазвам. Че, това дали се... Това се отваря? Не иди, не иди. Няма нищо. Не знам колко е безопасно на този етаж, защото... Той етаж не е интересен. Дали? Таванския буквално. Я! Гледка. Няма да се звучи на таванска. Защото не знаеш колко е старо е. В най-добрия случай да ще е тук, брат. Аре, дай не предава. Брат, аз на тази тераса... Ти акумулаторите затвори, бе. Двой, да. Ние бяхме там долу, чак. Дали някакви не нагледат? Нека тихо, ама излез към тераса. И енко, аз взимам си това ящето. Думата пластика. Мисля, че тази тояшка, като използвам, тази ръката на тиха директно се баща така. Вече мога да правя така. Ала те види, че следния път ще бъде там и така. Айде да сходим надолу. Да отидем долу тая врата, където се отваря. Тук има печ. Има някакви интересни работи за това. Не си никакъв интересен. Който е интересен. Може да идем да снимаме. Чай са малко. После ще ти стена. Това цялото не са папки. О, Това цялото не са папки. да не са? Папки. Папки. Бабки. Дай ма нагоре. Стига врати, стига крати и ти врати. Стълба! Няма да споделяме локации, защото могат да къртят локални енко, какво прави. То това че штураш, да брат, той няма нищо. Факт. Колко? Аре да се качим по тези стълби. Няма да закачат с тебе. Точно това смятах да правим, а? Гей. Айнщайн. Е там ма стълби нагоре. Стълби нормално. Ама тия са някакви други. Тия водят Са на... по-нагоре, други Да. няма нагоре. Е там има. Не видя ли? Тия Той. там бяха за някаква смешна стаичка. Сигурен ли си? Да. Не тия, брат, ти не си видял. Стълбището в първото. Ела да погледнеш какво се случва. Трябва да жак.
Ни на долния етаж не бяха. После ще отидем. Навръщам. Колко е красива тази работа. Ако не отидем там, просто не сме хора. Там със сигурност има нещо много интересно, аз съм сигурен. Влади панорамна гледка на града. 2000 лева. О, ес, как просто се виждат покрива на другата сграда. Друг не се не види. Там е Теца. Снимай Теца. Той няма да се види хубаво, но заумни го. Зак, някой в тази стаичка има ли? Колко тропа? Това е буквално същия тец, на който не сме били ние. Вече може да става. Не. Трябва да средиш комбата. Аз вече имам едно нещо, дете ще трябва да си. Там отзад с вратата. За тази врата има друга врата. Това е за асансьорната стаичка. Няма врата. Аз не бих стъпил тук. Няма врата. Има. Няма. Няма нищо тук. Покажи ми вратата, ако има. Не, тя е зад в другата врата, там в коридор. Няма влизане, бе. Няма. Тръпни бравата. Не. Айде. Дайте през прозореца. О, Няма да стъпя на това дете. да, и аз. Защо? Няма да излизаме на покрива, брат. Моля? Няма да излизаме на покрива. Аре сега по другите стълби, защото те явно водят на някъде другаде. Не този. Не, тя високите стълби. Къде ги скипнахме? Ама он няма разбира, че трябва да бъде. Ма не, и аз искам като цяло. Какво? И аз искам като цяло. Чай, ако искаш Енко да я надпреде. Ако стана? Виж, ще ги капна, мамка. Тук има теча. Ако има на плюс. Да. Никой на плува. Хубаво, качва се. Защо? Смеч. Опазвам по-дрит, най-малко иска по част това. Искам да си имаш епик клайминг, Влади. Давай. Чай, аз съм отворих. Аз съм втори. Ма, трябва да зад нея. Ой, трябва да искам да се отгоре. Как слизам? Как се качвам епично? Маля, брат. Тия стени са буквално от стени и това цялото се държи на косан. Да. Има някаква врата отворена. Е, така може да се стъпни. Изтъпвам. Така хора, аз се безоръжавам. Без оръжа се. Енко, има ли нещо? Да, съм си одите работи. Дяла. Ела ги взимаш, бързи. Идвам. Бах, тяхото. Кабел. Да, с кабел също. Обърках. Ето ви го теца част една. Че? Това не е част едно, това е най-главната. Цигара. Глава. Дет май работи. Не работи. Ама там трябва да отидеш, защото това е най-голямата. И е най-готината. Ще трябва да намерим начин някой път да влезем. Интрото сме го снимали още с нощи. Нали? А? Интрото имаме, така. Тук заслизам на врата. Мириси на презерватив и латекс от някъде. Съм на Това те. не мириш как тя повече. Гледайте назад, в смисъл не бабете по тунели. Аз вървя така, защото съм с оръжие и няма как да си го стигна. Изберете го, викам. Да. Парапета. Искам да ме снимаш как се слизам. Е така.
Тия стълби са супер стръмни хора. Айде на последния етаж, на който не бяхме и да я вземем. Вижте какъв съм сладък. Аре надолу към тая врата. Сам това остана. Ма на къде отиваш? Чут, че стълби. Даре. Ето е. Никой идвай. Чай, Марто. Чакай, бе. Отвори ли? Не. Чай. Тя е барикадирана, виж. Айде да минем през другите стълби. Чакай. Тя е блокирана с нещо. Нали аз... Пробвай се да сложиш пръчката между това и да я дръпнеш така. Има нещо. Ама, така пък не знам много шум. Не има нещо много тежко от заден ден. Само го сгъваш това. Това няма значение толкова това. Къде ама няма се сгъвам. Има барикада. Не знаеш, че вратите са закачени на едни работи. Се отиваш да откачиш вратата. От паниците. Да. Бутни това отдолу. Не че там от други стълби, от които може да ще да постигне също нещо, просто да заобиколиш малко. Айде оттам. Да, аре да се върнем отгоре при ние другите стълби, оттам да се опитаме да слезем тук. Може да дръпнеш да ме. Еко. Аре, идай. Връщаме се. Да замъчи. Ще настигне къде. Стига, Енко. Тесни места, нека балон. Дайте нагоре. Много сме. Ма нагоре. Бяхме нагоре преди 2 секунди. Да. Брат, не може да не помниш. От тук трябва да влезе. Дръпни се. Да не. Още едно ще. Да, чу. Там се чу нищо. Това е.
Владо или така нещо. Ето му отзади да не си играл някой пак на къща. Да ходим против. За какво? Кое? Една част от всички са ми е блокирани. Пиратка? Между там съм чул да всичко. Айде. Внимайте се, много нестабилна тази сграда. Аз запалям. Да, за да запалена, да. Аз палям. Дайте ако искате да защото. Че? Дръж камерата. Не, дай аз, ти си с камера, ти си с камера. Те с камера ходи. Ама, ти си камера, мен, ето. Ходи чай, дай да го мътна. Хубаво снимам. Зад камерата стои. Отгоре над това трябва да отиде. Да го стигаш. Да. Много реакшен. Значи никой не си играе на къщичка. Някой да знае. Това дали не се отваря навътре? Не. Я правите го дръпна. Не. Чай, дай се опитам да сняма, ако искаш. Марта. Интересно. Снимай го това ходим. Това е просто още една част. Хайде. Тя някой смачва телефона от вътрешния край. О, И просто почваме да го пребиваме отгоре. трудно. Трудно. Нека цяло там не можем да се използваме отгоре и да минем. Да, но Хайде, ама не смятам, че се сега. Добре. Някак си със всеки етаж става по-светло и по-приятно. Колкото по-надолу слизаш, става по... мазе. Найдем си първи етаж. Не, Това е просто партер, ама. Ние сме на... малки плататели. Влади камерата, може да снимам. Има ли мазе? Не. Ого, аре. Какво? Що не? Мазето ще да. Бе, Има ли мазе? Няма батерия на телефона, за да го снимаш. така пак пише Марти, я виж. Да, брат. Що мога да снимаш така? Има едно по-трудно отстрани, което може да прави снимка. Дръпни се. Искам да видя дали има мазе, елате тук. Паси го паците. Хубаво. Има ли мазе? О, чай малко, тук завива надясно. Енко, тук завива надясно. Дай фенера. Чай, дай, ето. Не. Чай, дай да снимам. Това е просто fucking storage. Хубаво. И гума. Айде. Дипно. Ти да ме отпря да снимаме аутро сега. Хора, вижте, този път ще снимаме аутро. За първ път. Снимай там. Чувстват нещо отзаде. Отзаде? Да, там. Аз ще ви ще гледам назад. Слушай, си вървиш и гледай за напред. Пазете ма. Вие гледайте напред, аз ще гледам назад. Тук сме. Енко, я да помагаш, защото има някой. Чакай, В чатала. стоиш така и гледаш на там. Защото ако има някой тук ще видиш периферията, а пък ако има някой там, интересно ще да си Да. И просто така, хора. Камерата съм. Изградата привършва. Вече сме влезли. Така, хора, това ще бъде края на видеото. Излезахме, обиколихме, имаме няколко видеа. Аз бях Марто. Аз бях Енко, това беше Енко, аз бях Марто. Моля, лайк, сабскрайб и по един коментар. Абонирайте се с камбанката, за да може да трупате сабскрайбъри да ви висят, като се излизат нови видеа. И не пропуснем много успехи през учебната година. Много успехи на всички матураджи тази година. От Марто,
Чао! Не има бара, бе! Не има бара! Хайде почваш видеото днеска! Ако нещо мръдне, бой до смърт! Камераменът ми е ти. Камераменът ми е аз. Каза да кажи, че съм аз. Изнервих се. Звънят ми нашите, искат да му оставят при баба ми. Караха ма звъня баба ми. Тия хора не знаят къде се намират. Тия хора говорят половин час. Тая да пробва. И, приятели, Така хора, това ще е краят на видеото. Брате, така хора, излезнахме. продължавам да снимам, просто казвай. Прекарване и успешно начало на лятната... Инко, брат.